Ох, здравейте, чакайте, че така съм бързала, защото тук си казвахме чао с Христо. Здравейте, много се радвам, че сте днес мои гости. Чакайте сега, този микрофон, какво да го прави, извинявайте ми, те си имат микрофони хората, ще трябва да ви го подавам. Много се радвам, следващите ми гости, между другото, смесват в музиката си фолклорното наследство на родните си страни, България и Ливан. Какво се е получило, може да разберете, това е много важно, извинявайте, трябва да го кажа. Тази вечер от 19 часа в един клуб, който се намира на гърба на НДК, от 18 ли е, благодаря, че ме поправи, но малко повече за проекта от Левента до Балканите ще разберем от Майк Маси и Влада Томова. И сега да ми кажете много набързо, защото много бих искала да чуя вашето изпълнение. Не, че не искам да ви чуя как си говорим, може да си говорим много по-дълго и може би до вечера в онзи клуб. Да. Но да ми кажете как се събрахте и как се случи този проект, който наистина аз слушах репетицията и беше прекрасен. Да ми кажете как се случи. Благодаря много. Запознахме се в... Добре, запознахме се. Запознахме се в Ню Йорк. Съвсем накратко Майк беше там за дебютния си концерт. Аз пък живея в Ню Йорк. И ни събраха колеги, след което се видяхме на кафе и просто се влюбихме в музиката си един на друг. И как през океан... Аз го чух на концерта, той ме беше чул по YouTube. След което си разменихме албумите и започнахме и двамата да плачеме на музиката си. Да. Силничко звучи това. Да, доста силно. Какво представлява? Кое? Плаченето? Не, това съм го виждала, не искам да го виждам. Аз съм една оптимистка, такава, болна съм от това. И ние сме оптимисти. Да. Бих искала да плача от красота, от красота, определено. Случва, нали? Определено, да. Добре, да. Какво ще чуем сега? Сега ще чуем Димянинка и Язаман. Добре, а до вечера какво се случва? До вечера е нашият дебютен концерт. За първи път се случва в този концерт по света и у нас. И ще представим български песни, песни на Майк, които са с арабско влияние и песни, които сме създали двамата в последните няколко дена. А на китарата е? А на китарата е Стефан Стойков. Юху! Здравей! Ами не искам повече да губим време. Нека да чуем сега това изпълнение. За всички, които са заинтригувани, знаете къде да отидете до вечера. Много се радваме в High Five Studio. В Give Me Five. В колко часа само да кажем? В 6 часа, като 6 октомври, 6 до вечера. Да, ще го запомните. Нека да чуем сега вашето изпълнение, за което много ви благодаря предварително. Взимам си микрофона и си тръгвам от този кадър сега.